Morignanino, ja vejmi, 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 далеч ми гласа да носи. Осман Зван Тогло достигна своето. Султана го призна за паша с 3 опашки тази. И Бей Каваназол видя изграден моста на река Марица, който бе най-големият в Пазарджишката и Филипешката кази, и който донесе повече слава и признание на бразиловските майстори, отколкото на турския големец. Сега майсторите, предвождани от уста Дуко, градяха мост над местната рекичка. По обед дюлгерите отиваха да хапнат по домовете си, а тук оставаше да огледа зиданото от чираците и дали здраво са закрепени камъните. По Егидия старият майстор приключи градежа и изпрати всички по домовете си. Отправи се и той към своята крепост. Пред къщите бяха насядали стари и някои млади невясти с ръкоделие. Колко народ се е събрал покрай бунара тая вечер? Немат ли работа тия ора? Добър вечер, тате. Тя вечерята с Нао може да е добра, ами обеда беше много гладен. Защо с Нао не ви донесахте ядене на обед на моста? Гозба ли нямаше? Какво правите две жени по цял ден вкъщи, а? О, я остави сната набира. Ти що искаш, бе? Да прата на моста, да му обградите сянката товара. Нали? Ма ти дали си почурял, бре? Къде си видяла на Ридуковице бразиговски майстор да вгражда сянката на млада мома или на млада невеста в темеля на моста? Ама си калпава жена, бе! Знае майстор Дуко какво да направи, да кога на пролет дойдат мътните ветрове и дъждове на умичка, камък да не мръдне от темеля. Оти по тия капи башка от бялите коси има якъл. Тя ще ми разправя приказки на мене. Я да те питам тебе, Бередуковице, те са ти суртуци, нашите синове, та Ваню, та Петю, та Насю, а? Ами, де са? Ама аз ги прати на Робско да полят картофа. Ти, майче маслагаряса, кога дойде време да помагат на моста, били малки? Кога ги гонят момите по сукаците, пораснали? Пуснали ги дали са на друма да поливат картофа и са отишли бав Драгуница да стрелят куршум по нишан? Господи, прости ми! Айде, прибирайте се, че стана темно! Прибирайте се да ми посипите ваша вечеря, бе!
чакате? Айде, от кога са стемнало? Прибирайте се бързо! Айде по къщите! Света Богородички, моля те от сърце, пази младите, лудите. О, Богородички, и ти като мен си майка, и за това само с тебе мога да говоря. Не мога с уния, ни с свети Йоанн Кръстителя, ни с свети Пантелеймон и свети Якова. Мъжкарци са те, и не, че са нещо лошо, вредни. Пази Боже! Ама щото, който не е раждал и гледал мъничка рожба до гърди, той малко нещо заедно знае. Най-известната мъка е майчинската. Твоето момче е било войовито, но по-е бил страшен твоя кръст от неговия, защото той е знаел, че ще възкръсне и ще се възнесе. Пък тебе Господ ти е оставил горкана горкица на пътя, като непотребност. Зато, ако съм проста и несклонна читмото, аз думам нашия кръст, Богородички, женски, майчински, не е мъжки той. И той, което усетих, е, че мъжът може без имот, без жена, и рожба също, и без дрехи може, и без здраве може, току без чест, дето само не може. Без чест той все едно е умрял. Зато и каквото има да се случва на моите момчета, понижение, за присмех на мен го дай. Всичкото понижение, каквото им е писано, примахни им го от пътя и на мене го дай. Само те да се не понижават. Рекла съм ти, байко Богородички, и пак ще ти река, пази ми момчетата, колкото имаш сила, запазени, пази ми Васил, Груйо, Щерю и Търпо в Зандана, пази и Даскала, па и поп Сокола пази, а най-много пази Спицери на Петлешков, ако да е чорбаджийски син, сърцата и личител, и на душите, и на сърцата неогнетени. Пази ги, защото са от малкото човеци. На тия малкото не давай да си посяга, защото на тях си крепи света. И когато те си отидат, осиротяват не само майките им и дечицата им, а всичките хора, всичките народи осиротяват. Пази ги, майко, моля те, пази ги, че идват страшни времена. Як мост, без вградена сянка, а със строгост и вещина, за да трае столетия и да се знае, че това е Дуковия мост. Дуковият мост над река Умишка устоя на мътните порои, които влачеха камъни от планината. Но делото на османлиите, построено на лъжа, измама и коварство, се провали с трясък, който оглуши света. Беше април 1876. Vemi, Дослуша мало, голямо, какво е чудо станало в той село Панагюрище. Събрал ми Георги Бенковски, сред двори равни
стрелцето над сърчицето, там има писмо кърваво, от село, от Копривщица. Едвам до края Петлешко, брат Циговския войвода, до край писмото да чуе и на Бенковски продума. Аз тръгвам да вдигам братилските юнаци на бунт за правда народна, за правда и за свобода. И вие, пушки, вдигнете, вдигнете на бунт народа. Народе, народе, братя, братциговски юнаци, войводата пристигна. Петлешко пристигна, братя. Къде? Вест носи, голяма радост. Ето го майва, ще стрелят още. Братя, възстанието вече е обявено. Копривщица и Панагюр ще се бият. А ние какво да правим? Войводо, според мене най-изгодно ще е камбаните да ударим. Добре, отче. Разпореди камбаните да бият. Тържествено, войводо, като за възкресение. Камбаните гърмят. Един народ поема своя път към трона на жестокия султан, към своя кръст, към своя свят курбан. Камбаните гърмят. Дан, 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 но вече никой не ги слуша, защото пред народа бос, защото пред душите прости стои изправен по един апостол и прави сянка на Христос. Иванчо! Иване! Шаров! Кажи, войводо! Топчетата пригответе и цялото село намектано доведете. Слушам, войводо! Сотире! Тук съм, войводо! Конници изпрати в селата, утре всички тук доведете. Аз идвам от Великото народно събрание, що сбра се в планината. Това е въззвание от него! Братя, българи от предо, изминаха се векове, откакто земята ни е в плен на чужди орди. И днес, където поглед да обърнеш, напред стърчат гробове, бляскат кости, звънят вериги, люшкат се бесилки, дигат села, догарят родни стряхи и плачат майки и пищят дечица, останали без дом и без защита. Българи, юнаци, дойде вече краят на зверските злодеяния. Нека всеки честен българин, жилите на когото тече чиста българска кръв, както е текла и в нашите български царе. Крум, Борис, Симеон и Асен трябва да грабне оръжието, за да възстанем като един човек. Разбийте стражите и завладейте селата, пътищата, върховете и прогонете върния подтисник от родните си ниви и огнища. Българи, човеци, не турският народ е наш противник, а глутницата от паши, бани, от бейове, мюдюри и запии, които грабят, безчинстват и корът. Затуй, когато тръгвате на битка за своята чест и за човешка правда, зачитайте честта и свободата на мирните люди. Така е!
Ала пък зорко се пазете, братя, от българските алчни чорбаджии. Продали се те на враговете и с тях задружно залъка ни грабят. Братя, българи, юнаци, напред борбата да загинем всички или да изтръгнем свободата. Напред! От днес в името на българския народ ние обявяваме пред целия свят, че желаем свобода или смърт! Свобода или смърт! Свобода или смърт! Свобода или смърт! Напред, братя! Бог е с нас! Момчета, готови ли сте? Шаров! Войвода, имаме 1000 въстанници, много пушки и повече пищови. И 6 стопа. Братциговци, сме готови. Докарайте топовете! За победата! Момци! Василе, тая богача съм направила за вас и за победата. За победата! Боже, какво виждат очите ми? Какво чуват ушите ми? Господи, благослови тези юнаци, момчета, живи и здрави да сте. Господ здрави да ви дава. Боже, Боже, Груйо, стани, Груйо, да видиш какво е чудо станало. Стани, Груйо, свободата иде, Груйо! Войводо! И аз му съм приготвила изненада. Щукала съм лют червен пипер. Като дойдат турците, само да ми дойдат. Него право в очите. Това ли е знамето, невясто? Да, това е. Това е дар от мене. За бойците на младата войска, която днес се ражда. За да насмогна шиго дни и нощи, да взело ми е малко от очите и малко кръв от морните ми пръсти. Дано му трябва малко кръв и в боя. Амин! Дано Бог те чуе, невясто. Свобода или смърт! Свобода или смърт! Свобода или смърт! Бъртъчев! Христе, тук съм дял попе! Вземи го и носи го храбро в боя. Аз клетва дал съм и ще я изпълня! А сега слушай моята команда! Шаров, топовете на позиции! След мен! Освободи! Моя стана, тук сърца ни. Бог
сме свободни, а не робове. Бийте, братя, Бог е с нас, вража порода, той за чест и свобода